Формалният повод е вероятно някакъв разпит. Реалната причина се нарича Бойко Борисов. Както знаете, аз директно му отказах да прекратя неговите дела. Барселона гейт, чекмеджета, синкръс и какво ли още не. И му обясних, че съм прокурор на България, главен прокурор на България, не на Бойко Борисов. След това последва опит за убийство и след това скоростната ми смяна. Причината е само една – Барселона. Нещо, от което той реално се притеснява. Така че причината да съм тук е Бойко Борисов. Какво ви интересува, колко струва незаконното махане на главен прокурор на страна от Европейския съюз, е поне 200 милиона лева, които това правителство с глобка спести на Прокопиев, като се отказаха от иска в съда срещу него. А вероятно сумата ще нарасне до 3 милиарда, толкова колкото бяха запорирани, обезпечени от пари на различни олигарси, обвинени в престъпна дейност, и които ще бъдат върнати вместо на хората и да бъдат инвестирани в пенсии, в образование, в медицина, просто ще ги вземат тези, които ги откраднаха от народа. Така че реалната причина, пак казвам, се казва Бойко Борисов, и това е воденичният камък върху България и, ако мога да кажа така, гравитационен център, около когото гравитират всички останали — Асен, Киро, Делян, Атанас, Христо и кой ли още не. Утре ще се появи някой нов, но истината е, че той е центъра, и докато този воденичен камък тежи на България, ще живеем все по-зле. И затова България е нарязана на скраб и ние трябва да си приучим държавата. Казвате Христо, Атанас. Как си обяснявате това, че вие вече не сте главен прокурор? Всъщност основна мантра на Христо Иванов беше, че трябва Иван Гешев да си подаде оставката. Сега вече има друг главен прокурор, но Демократична България отново не са доволни. Това, което направиха, единствения успех в кавички, е незаконното отстраняване на главния прокурор. Реалният успех е, че аз направих правителството Габриел, страха от мене. Аз съм в рамките на шегата, може би, генератор на политически кариери и на създател на министри на правосъдието. Всички на мой гръб. Надежда и кой още не мога да ги изреждам, вече ги забравих. Всичките станаха министри, изградиха се политически кариери. Универсалното зло, което е, като си тръгне, всичко ще се оправи, но истината е, че всички се оплашиха и съм единствения, който се изправи срещу системата. Питат защо не успяхте, защо късно. Но никой не пита кой друг опита. Истината е, че ми трябваха още 2 седмици, България щеше да е различна. А тези 2 седмици не ми ги дадоха нито Борисов. Ясно защо, защото той щеше да е първия, а най-интересно и Радев. Бяхте извикан от парламентарната комисия в парламента по случая Мартин Нотариуса. Ще се явите ли на изслушване? Какво да правя в това народно събрание, което се е превърнало в сборище от алчни, глупави и некомпетентни хора, които единственото, което правят, е генерират някакви скандали, с които си мислят, че ще постигнат политическа цел. Тази комисия е супер смешна, защото със същия успех можеха да направят комисия за цар Киро. И със същия ефект, и със същия резултат. И в крайна сметка се оказа, че явно Народното събрание се занимава с разкриване на престъпления. Очаквам прокуратурата да почне да издава закони, а президента не знам какво да прави. И той общо взето нищо не прави. Но все пак сте бил извикан. По някакъв начин притеснявате ли се да отидете? А за какво да се притеснявам? Ами тогава какъв? 1000 пъти съм ходил в Народното събрание. Няма никакъв проблем. Просто тези хора са ми неприятни и е тъжно да видиш как, до какво падение е достигнала Българското народно събрание. При хора като Герджиков, академик Сендов и още не, представете си на фона на тях какво представляват тези хора. Аз казах, че са буквално голямата си част, не всички, разбира се. И това е истината. И това е тъжната истина. Управляват ни антиелити, управляват ни негодници, който по-негоден става депутат, министър и какъвто и не, и после чудим защо ситуацията е така. Спомена колежката комисията за Мартин Божанов Нотариуса. Там всъщност член на тази комисия обаче е и Настимир Ананиев, срещу който в момента има европейска заповед за обиск, която се оказа, че е била 8 месеца прикриване или просто не е била привеждана в изпълнение от даден съдия, но сега съдията е спеден. Как ще коментирате това, че е член на комисията Мартин Божанов Нотариуса, всъщност и срещу негови офиси има вече европейско разследване от белгийската страна?
по същия начин, по който ще коментирам, че начел на тази комисия Минчев, когато съдя за клевета, появява се Рашков, който също съдя за клевета и те най-вероятно ще се скрият и се скрили зад депутатския си имунитет. Напълни се този храм с търговци, а търговци е така добра дума за тези хора, с негодници. Относно случващото се с вече бившия главен секретар на МВР Живко Коцев, как ще го коментирате? Смятате ли, че това по някакъв начин се опитва тези избори да не бъдат чисти и прозрачни и това да е една от причините за отстраняването и всички снимки, които очевидно са се знаели от години, но изтичат чак сега? Ясно е, че тези снимки се пускат целенасочено от разследването. Това е дъното на съдебната власт, защото докато бях главен прокурор, информация си знаеше официално с името и след разрешение на наблюдаващи прокурори, сега са стигнали разследващите прокуратурата и съда до нивото на жълта преса. Подават неофициално снимки от разследването и изнасят кой е анонимен свидетел, кой е защитен свидетел. Тъжна история и деградация на правосъдието. В тази история чисти няма. Ами относно срещата на в момента главният прокурор Сарафов и тази с Живко Коцев, даже са били две срещи. Аз не знам дали има среща, мога да кажа само, че тук невинни няма в цялата история, защото това дали има контрабанден канал или няма контрабанден канал, не е най-важното. Цялостната картинка е завладяване на съдебната система, в което се случи, смяна на митниците, за да може да се финансират изборите и смяна на главния секретар, за да могат да се манипулират изборите, които предстоят. А иначе дали това, че той е имал връзки с тези контрабандисти, беше ясно още преди две години и половина. Ясно е, че този канал се пазеше от ППДБ, когато бяха част от служебното правителство на Радев. Ясно е, че след това се пазеха, когато на вас беше Кирил Петков. Сега само ще се смени шефа на този канал. Това е повода за да се направи. Но реалната причина е митниците и Министерството на вътрешните работи, защото МВР прави около 30% от резултата. Останалите 30% ги прави информационно обслужване, 30% купения и платения вод, станаха 90%. И финансирането, което се получава от контрабандите канали, това е цялата работа. В момента, още от началото е било ясно, че Живко Коцев е такъв какъвто е. Той е позиция на ППДБ. ГЕРБ и ДПС си сложили министъра на вътрешните работи. В момента ПП и ДБ ги изхвърлиха, защото са в ролята на полезния идиот. И тази позиция вече трябва да си я вземат ГЕРБ и ДПС. Много просто. А вече дали е вярно, дали не е вярно, дали е контрабанден канал, това е подробност. И затова така правят шоу за хората, като пускат различни снимки. И ни правят на идиоти. Сериозното е позицията главен секретар и шеф на митниците. А всичко друго са процедура, за да бъдат махнати. Всичко това беше ясно още 3 години, като бях главен прокурор, неофициално. Тогава не се подаваше информация и служители на МВР ден са ми казали, че съзнателно се пази от тогавашното служебно правителство, а след това от правителството на Кирил Петков, което беше този контрабанден канал. И сега в момента, когато удобно, се удря, за да могат да се завладеят определени позиции. Това е цялата история. Не е чак толкова сложно. В момента какъв натиск се упражнява върху вас? Ами, това вече е четвърто ходене за разпит. Пето, ако броиме миналата седмица при госпожа Талева, за която там е малко по-специфичен случай, където бях разпитван за някакъв сигнал срещу господин Сарафов. Така че аз категорично съм сигурен, че зад това седи, това е поръчка на господин Борисов. Зад разпита ви сега? Да, естествено. Бойко Борисов и причината, както казах, е за това, че отказах да прекратя дело от Барселона Гейт, защото аз съм прокурор на България, не на Бойко Борисов. След това знаете какво последва. И пак ще кажа, питат защо не го направи по-рано, защо не го махна Борисов по-рано. Резонният въпрос е някой друг опитали. Мен ми трябваха още 2 седмици. Аз опитах и сега ще продължа по политически начин извън системата. Системата се оказа, че не може да се промени отвътре. Ще пробвам отвънка. През политиката.